който нож се зарадва явно. What the fuck? Кво стана? Всички лепнеха. Давай. Снимам. Аз не мога клипче да снимам, защото няма. Това обаче мога. What the f... What the f... Защо точно това мапи си избирал да игра, но ми е интересно. Той е напушен човек. Ма аз дори не знаеш, че наскръбват мапа, бе. Човек, между другото, аз казах, че скръбът е... от... беше от моя клас. Да. Бяхме в един клас, няма от първи до пети. Четвърти. Точно. Вата, защо има такова кучета в макраунда? България е малка. А това мап лесен ли е, защото гръмчка в ГСС, ба? Мама, ако искаш ме спектетве да видиш как... Аз също му пратя снимка на Стърпорт. Па как го видя, аз не знам. Абе, той ще вземе верно ГСС. Абе, той ще вземе верно ГСС на между другото. Мисля. Okay. Абе, тоя ритва доста добре, бе. Да, бе. А с кърсъра му верно е много шейки. Майко, човек. Да. Ме ме дразни лично. Ме е много макев, човек. Той е мастър мап направо. Той човек трябва да го играем так. Ей, аре верно, бе! Скръбор ще се зарадва. Някой има ли нещо, с което мога да го снима? Имам преди след... Но това е върко, че направим. Тук не... Аз го... Стоя за го пратя. Аз ще му пратя. Да, не бе! Ой, че от такъв лобофов не дей, бе! Аз не... Записвай го, защото не може реплей да се взема от това. Ти го за... Остей го този, да видим кой ще направи сега. О, мога той мисля. Добре, остей. Стига,